ден! Нема снимай как ние тук с Митков сме излезли. Хо-хо-хо. Да, хаштага е хаштаг Red Nose Power. Не, няма време за интервю сега. При дядо Коледа съм. Да, истинският. Истинският? Че аз си мислех, че съм дубльорът от рекламата за безалкохолното. Хей, не се сърди, че... Шефе, просто феновете ме обожават. Фенове. На времето феновете ми бяха деца с писма. Не някакви си последователи в интернет. О, а така, двамата най-известни на Северния полюс. Може ли една снимка за Инстаграма? Няма проблем. Ето хубавата ми страна. О, не. Само Рудолф. Той току-що мина 1 000 000 последователи. Перфектно. Може ли един автограф и за сестра ми? Няма проблем. Какво се случва тук? О, не се притеснявай. След малко ще ти обърна внимание. Благодаря, Руди. Няма проблем. Сигурна ли си, че не искаш снимка и с мен? Че нали аз съм символа на Коледа? По-късно. Обещавам. Съжалявам за прекъсването. Успех тази вечер. Докато идвах насам, Рудолф почти не ме събори. Изглеждаше развълнуван. Някой трябва да му подкасти рогата. Но защо? Това, което той прави е, меко казано, впечатляващо. Какво? И ти ли? Но защо? Аз съм символа на Коледа. Не винаги ти си символа на Коледа. Има и други. Да. Стига. Мислиш, че никой не те цени. Мисля, че има прашинки в очите. Госпожо Коледа! Джуджи! Не сега, Джуджи. Трябва да се освежа. О, не, дядо Коледа. Сега съм тук за портрета на госпожа Коледа. Какво? Тя пък с какво го е заслужила? Какво искаш да кажеш с това? Тя пък с какво го е заслужила? Не исках да кажа това. Ела. Аз опаковах 1 милиард подаръци. Написах благодаря на всички твои помощници и измислих нова рецепта за корабийки. И ти пак не си благодарен. Мили Боже! Усмихнете се, госпожо Коледа. Разказваме за вашата забележителна кариера. Стига толкова. Чучи, може ли да ни извиниш? Само един автограф набързо. Айде, Джуджи, тръгвай. Айде. Чао. Чакай. Преди да тръгнеш, бисквитка. Айде, Джуджи. Чао. Тръгвай. Мисля, че те обхванал празничният стрес. Някога всички ме обичаха.
Работя упорито, за да запазя коледния дух. Защо мислиш, че казвам хо-хо-хо? Но ти си бил толкова дълго време център на внимание, че забрави, че Коледата е тимворк. Но дори ти трябва да признаеш, че аз върша най-много работа. О, мислиш ли, а какво ще стане, ако джуджетата напуснат? Елените се откажат, аз да спра да пека от твоите любими корабийки. Ти... Малко ще се забавят нещата. Но ако аз не бях тук... Щяхме да се справим, докато не намерим нов управител. Управител? Това ли съм аз за теб? Разбира се, че не, но дори ти можеш да бъдеш заменен. Как? Заменен? Канела, захар и магия. Това е коледна енергия! Хаштаг Бейкуин, хаштаг коледна мания. Снежанки, внимавай да не изучиш рецептата на живо, както миналия път. Тогава всички джуджета знаеха тайната съставка. О, не се тревожете. Този път използвах филтър мистерия. Нищо не се вижда, само блясък. Да. О! Не се тревожете. Този път е само вдъхновение, не инструкция. Моля ви, аз съм символа на Коледа. Не бисквитките ти, не Рудолф, не Тик-ток. Но, шефе, моля ви се, ако не си в Тик-ток, сякаш въобще не си съществувал. Искате ли сега да направим танц хоп-хоп-хоп? Спасете ме от дигиталната епоха! О, добре. Тогава просто ще направим селфи. Класическа Коледа без филтър. Проблем! Голям проблем! Носът ми не свети! Според мен, енергията ти е пана от прекалено много селфта. Или просто си в икономичен режим. Снежанки, не е време за шеги! Но не се шегувам. Ще направя видео как да върнем белязка за праците. Ще стане хит. Посмей! Ето, 40 ватов фенер. Може да е малко старомоден, но работи без Wi-Fi. Благодаря, шефе. Може би се увлякох. Забравиш, че Коледа не е да набираш популярност. Точно така. Коледата е за да правим хората щастливи. Не за да се събираме някакви си лайкове. Щастие и лайкове не се изключват взаимно, нали? Добре, хайде за снимка. Джуджи! Хайде за снимка. Добре, всички. Усмивка номер 7. Коледа, но без стрес. Усмивка номер 7. 1, 2, 3, 4. Ей! Весела Коледа и повече усмивки и по-малко лайкове. И не забравяйте да се абонирате за още коледни чудеса! Хо-хо-хо! Shake it up, shake up the happiness. Wake it up, wake up the happiness. Come on, y'all, it's Christmas time. Отвори пътя към щастие, събуди своето щастие. Сега е Коледа.
до дядо Коледа. Овен. Скъпи дядо Коледа, и ти и аз знаем, че миналата година не се справи никак добре с подаръците. Ето защо, дай тази година аз да ги раздавам. Телец. Скъпи дядо Коледа, оставил съм ти домашни кораби с джинджифил, гарнирани с канела и поръска от златен прашец. Гледай да пристигнеш на време, защото прясната ванилия в млякото се усеща най-добре, когато е топло. Близнаци. Скъпи дядо Коледа, и ти и аз знаем, че не съм слушала особено и може би няма да наминеш, но ако все пак дойдеш, до камина да съм оставила уиски. Послепи се. Пращам ти писмото по месенджер, гълбите свърших. Време е да се апдейтнеш. Рак. Скъпи дядо Коледа, миналият път не си ме разбрал правилно. Поисках винтовер, а не комплект отверки. Цяла година чакам да ти кажа, че подаръчният ти отдел не струва. Много съм ти обиден. Много! И неразбран. Но ти изплетох пуловер, ако все пак наминеш с винтоверта. Лъв. Скъпи дядо Коледа, знам, че ще посетиш първо мен, защото моите желания са най-смислени и значими. Видя ли парфюмираната хартия на писмото? Каролина Ерера. Ами цветът? Златен мат със сатенено покритие, какво да ти кажа, само най-доброто. Чакам те и ако закъсаш с шейната, ключа за Ферарито е на масата Луи 16, онази с орнаментите и златния обков. Да ти отворя очите малко за извън Лапландия. Дева. Скъпи дядо Коледа, поздравявам те за точността. Последният ти подарък беше достатъчно практичен. Само те моля, следващия път не с мокрите бутуши по килима. И какви бяха тези сажди на паркета? Мопът е зад вратата. Послепис. Обери си трохите, след като опиташ сладките. Покривката ми е чиста. Нека си остане такава. Везни. Скъпи дядо Коледа, сега искам красива гривна с много орнаменти, най-вече с сърчица, може и пръстен, може и едно колие, или... Не, чакай, размислих. Значи, оная зелената рокля, дето я гледах в мола с вуалите, не я искам. 15 минути по-късно. Добре, чакай сега. Последно, обещавам последно. Обувките на Маноло, тях ми донеси. Ама от новата колекция да не стане като миналата година. Послепис. Следи клеймото на писмото ми, за да останеш в час с новостите. Скорпион. Скъпи дядо Коледа, знам, че си доста изморен и всичко ти идва в повече, но ние силните характери гоним целите си до края. Затова следващия път, след като се заклещил в нечий комин, използвай вратата. Знам, че те е страх от срещата с мен, спокойно, не хапя, но сметката за изкъртените тухли те чака на маста. До сладките и млякото. В млякото има само какао. Разбира се, трябваш ми жив за ремонта, и за да отстрояваме джуджетата. Стрелец. Скъпи дядо Коледа, за празниците отново няма да съм у дома, но ти вече знаеш. Затова, нека да си оговорим среща във въздуха. Чакам те в 2:15 на самолетен полет 45217 от Париж за Ню Йорк. Послепис, вземи си чаша, взела съм шампанското. Козирог. Скъпи дядо Коледа, трудих се усърдно и неуморно. Ето защо очаквам да бъда оценен достойно. Много съм слушал за теб. Имаш добри препоръки. Ето защо няма да те затрудни да наминеш до хижата в планината. Ще ти изпратя GPS координати. Тук над морското равнище е чудесно. Чист въздух,
е малко разреден от чувств, но предполагам ти се свикнал. Но не забравяй да казнеш върху снежната покривка, маркирана с Хикс. Можеш и върху боровете, но не ти гарантирам излитане. Водолей. Скъпи дядо Коледа, с приятелите ми често говорим за теб и искаме да те поканим за нова година. Вземи чуджетата кълбълък да има. Ще бъде епично. Затова нека Снежанка си остане у вас. Риби. Скъпи дядо Коледа, подготвил съм ти постелка за йога и топъл чай с ром до камината. Намасте! И когато твоята и моята душа се срещнат, ще бъде прекрасно. Хората ми казват, че често живея в приказка. Но не си ли ти най-голямото доказателство, че приказките съществуват и са съвсем истински? Защо иначе милиардите жители на тази планета ще ти пращат писма всяка Коледа? Такива екзистенциални въпроси владеят моята душа. Намасте! Послепи си! Ако когато наминеш в медитация, да знаеш, че си чиста любов и добро. Намасте!